Пекарна Марети приготвяме автентични брускети. От една страна с много опит и традиционна рецепта, предавана през поколения, а от друга страна с натурални подправки, прецизно изпичане и много страст. Ето защо от неовкусената страна вкусът им е а от овкусената – уау! Брускети Марети – двете страни на вкуса и двете добри.